не бях снимал. Ева ти. Нищо, аз не съм направил почти нищо, само на основите на къщата, така малко. Извинете. Надявам се да се видяли как събирам дървото поне. Би трябвало да се видяли, записвах и после кътнах, но уж натиснах F9, ама... Окей. Зомбоски работи. Оп. Окей. Къпвам за малко.